Отлична оценка за дейността на Окръжна прокуратура Враца през изминалата година. Постигнатите резултати по двата най-важни показатели за качеството на работа на обвинителите са върнати дела и оправдателни присъди. През 2018 година няма нито една оправдателна присъда, а под 1% от прокурорските актове са върнати от съда. Друг положителен аспект е доброто взаимодействие между прокуратурата и МВР, както и намаляване броя на регистрираните престъпления. Много хубави думи чухме и те са подкрепени с факти и с цифри за това, че се повишава качеството на работа на районните прокуратури, като се отчита на практика по-малко отменени прокурорски актове. Това на български език, както се изразяваме от време на време, означава, че прокурорите от районните прокуратури прилагат закона такъв какъвто е и не допускат процесуални нарушения. Криминалната обстановка е сравнително в рамки, които биха могли да бъдат овладяни с повече усилия и от страна на МВР, разбира се. Така че днес Окръжната прокуратура имаше повод да бъде похвалена. Похвалена е от цялото ръководство на прокуратурата. Пожелахме им много здраве, много усилия за напред, за да постигат все такива резултати.